И тази година на Tomorrow Redefined залата е препълнена. Фокусът, който сложихме е върху изкуствен интелект и Lean. Да, Lean остава като изключително важна методология и философия, начин на мислене за подредба на процесите, за стандартизация, за премахване на нужните стъпки. Много хора се чудят каква ще бъде и ролята на изкуствен интелект във всичко това. If you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go with your team. Когато нашите екипи са добри, когато без нас те работят, това означава, че ние сме успели. Чрез системите на Lean ние можем да правим нещата по-бързо, можем да ги правим на по-малко място и можем да сме по-ефективни, когато комуникираме. В производствата, както и в кухнята, Lean е нашата рецепта. Дигитализацията се явява нашето оборудване, а резултата е клиентската удовлетвореност. Института ни помогна да научим колко е важно да има фидбак луп от нашите клиенти. Уважаеми дами и господа, идва ерата на генералистите, а не на специалистите. Всеки ден излизат нови неща, които могат да ти преобърнат мисленето. Ти винаги трябва да си готов да се адаптираш към някаква промяна. Някой трябва да вземе решението. И винаги това е лидера. Когато забележиш нужда от адаптиране, да си там и да го кажеш. Всъщност лидерството на терен е точно това. За да сме успешни, без дисциплина, без стратегия и без мечти не става.